Здравейте! Предполагам, че вече имате безплатен учителски акаунт в Canva. Ако пък все още нямате, надявам се да ви мотивирам да си направите такъв. Ето и няколко думи за платформата и възможностите, които предлага учителския акаунт. Ще дам пример за използването му с ученици. Canva предлага специални възможности за учители чрез безплатен учителски акаунт. Преподавателите получават достъп до премиум функции. Учителският акаунт също така позволява сътрудничество между учители и ученици в реално време, което улеснява груповите проекти и интерактивните уроци. В следващите няколко минутки ще покажа нагледно такова сътрудничество посредством създаване, споделяне и използване на шаблони за мултимедиен проект и сториборд. Това е един безплатен учителски акаунт. Ако отидем в настройките на акаунта, може да се види в началото са персоналните настройки на самия учител, а след това ще последва и настройките на самото училище, които се правят още в началото при създаването на акаунта. Имате данни за училището, лого, уебсайт, името на училището и в случая аз съм поканил хора, ученици. За сега не съм много, около 50, като на всеки ученик може да му се дава и специфична роля. Аз не съм задал такива роли. Ето тук се вижда кой е собственика и учениците са си ученици. Могат да бъдат създадени класове, това при случай, че имаме повече ученици записани на платформата. Започвам с поделянето на папка. От учителския акаунт отиваме в началото и оттам на проекти. Отваря се едно меню, в което виждаме всички наши проекти. Виждате, има папки, дизайн, шаблони, изображения и така нататък. В папки имам няколко папки и ето тази папка е споделена с учениците от гимназията. Това става от този бутон споделяне, избрани са те и какво могат да правят, могат да редактират. Ще създам една такава папка, става доста лесно и бързо. То добавяне на нова папка, избирам си папка, давам име и тук трябва да избера какво споделяне имам, може да редактира. Продължаваме и папката е готова. Ще я изтрия, защото не ми е необходимо. Създаването на шаблон започва от стандартно създаване на дизайн. Избирам си вида дизайн, в случая видео. И от това меню мога да прибавям различни слайдове или страници, които стандартно са по 5 секунди. Мога да ги правя колкото си поискам. Имам и такъв поглед към страниците. Това е полезно, когато имам повече страници. Към всяка страница или слайд мога да прибавям изображения, които съм качил, или пък видеоклипкове, или аудио от моя компютър са качени. Мога да рисувам, мога да добавям снимки от самата платформа, мога да добавям текст. Мога да добавям различни други елементи. Това е вече готовия шаблон, който съм създал. В началото имам една страница, в която съм сложил инструкции, добавяне на текст, анимиране, изображения, откъде да ги добавят и анимират различни елементи и дори могат да прибавят и свои рисунки. То това са местата, на които те могат да добавят споменатите неща. Тук съм качил предварително видео, по което те общо взето няма какво да правят, могат само да добавят малко текст и други елементи. Качил съм 3 видеа, както се вижда, и на тези 3 празни места, 4 даже, те трябва да допълнят с нещата, които са обяснени в инструкциите. Важно е споделянето.
трябва да споделите като шаблон на мрежата. Ако това не се вижда, кликвате на трите точки, избирате шаблон на мрежата и оттам избирате папката, която е споделена с вашите ученици. Добавяте, публикувате и копирате връзката. С нея може да споделите този шаблон с вашите ученици. Има и друг начин за споделяне. И накрая да видим ученикът какво може да прави. Влизам през един ученически профил. Ученикът вижда почти същото както и преподавателя. Има достъп до различните премиум функции, когато е с този ученически акаунт. Отива в проекти. Оттам се намира папките и споделената папка с него. Вътре са шаблоните, които са споделени с него. Може да отвори съответния шаблон. И тук има отваряне на оригинала. Показвам го. В този случай обаче той може само да види оригинала, но не може нищо да прави. Има само преглед. Затварям го. Отварям го отново. По принцип той трябва да използва ето този бутон, използване на този шаблон. И тогава вече той има възможност да редактира. Може да добавя текст, може да добавя качване от неговия компютър, може да рисува по-надолу, някъде го има, може да добавя други снимки, може да добавя елементи и така нататък. Когато е готов с задачата, той отива на споделяне и тук всъщност преди да отиде на споделяне, може да го изпрати до учителя. Ето така, избира си учител, в случая има само един учител, може да напише някакво съобщение да го изпрати. А другия начин, който аз използвам, е споделяне, публична връзка, създаване на публична връзка за преглед, копира тази връзка и ми я качва на платформата Moodle, например, откъдето аз вече мога да поставям, да ги гледам, да ги оценявам и така нататък. Това беше всичко. Надявам се да е полезно за колегите.